Здравейте, скъпи приятели! Днешния разклад се казва Писмо от висшите сили. Какво съобщение висшите сили ще ни кажат? Разклада е актуален по всяко време, по който е намерен, и ви гарантирам, че дори да го гледате повече от един път в различни интервали от време, ще чуете различна информация. Пожелавам ви успех и сега започваме. В нашия живот си заминават черномагичните въздействия и магичните войни си заминават завинаги и получаваме защита от висшите сили. Извършва се 100% обратка на врага и ще има справедливо възмездие. Ето го, и справедливото възмездие протича обратката, това е вашия враг. Така че всеки един от нас ще бъде удовлетворен за това, за което сме страдали. Очаквани всичките духовно израстване. И даже ще говоря и за вие, тъй като разклада може да е общ, но това е комуникация на всяка висша сила, лично с самия човек. Влиза се в период, в който очаквате период, в който ще се учат нови неща, ще се израства, ще се появят ви жажда за нови знания. В личен план периодът е прекрасен за семейство и щастлива любов. Какво си заминава за винаги от нашия живот? От вашия живот? В любовен план е имало неразбиране с любимия. При повечето хора ще се проиграе така, че или мъжа е идентифицирал жената като майка си, са имали проблеми, или е имало властна майка, която е пречила на разбирателствата. Също така жената е била прекалено грижовна и прекалено много се е раздавала, мъжът е получавал. Ако е мъж, е в ситуацията, в която ако много е давал и не е получавал нищо насреща, сега нещата ще се обърнат. Това е периода, в който човек, който гледа този разклад, е правил така, че е бил единствения активен електрон във връзката и е докомпенсирал действията на партньора си. Насреща имал човек, който нищо не е правил за него. Периодът наистина е бил тежък, но този период е учебен, тъй като благодарение на тази ситуация тя се е появила, за да ни научи, че трябва да бъдем по-цялостни и на първо място сме ние и да се спазва закона на равновесието, тъй като точно толкова колкото ти дадат, толкова ще получиш. И добрата новина от висшите сили е, че проблемите в любовта вече са минало. Как ще се трансформират тези проблеми и какви хубави събития ще се случат. Преживява се трансформация. Нашия партньор ще осъзнае и ще оцени всичко, което сте правили за него. Тук в много от ситуациите, които виждам, може да връзката да е била в пауза и въобще да е била прекъсната или да са били много обтегнати отношенията и да са били пред разпад. И съответно човека, който гледа в момента, не се е чувствал оценен, обичан и желан. И даже може да се чувствал и използван. Сега предстои обръщане на колелото, когато за всичко изстрадано предстои да се
получи награда и съответно към старите ситуации всичко ще се отнесе като хумор. И партньора ще започне да ни дава всичко най-хубаво. В някои от случаите тук може да става въпрос за нова връзка, която сега започва и човека е бил в сложни и ограбващи отношения и е пострадал много жестоко в любовта и среща нов човек, който да го научи да бъде щастлив и всичко, което не е получил в старата връзка, ще го получи в новата. Както и да се разгърнат картите, при всеки ще бъде индивидуално. Важното е, че края е хубав. Предстои споделена, прекрасна любов. Какво ще казват висшите сили? Какво казват още висшите сили? В личен план ви предстои да бъдете много актуални и ярки, тъй като лисичката е човек, който върви по своя път. Това означава също много обожатели, флиртове, любовен период, в който можете да бъдете ярки. В професионален план означава също успехи, бизнес, преговори. В любовен план се очакват отношенията да станат по-сериозни. Много хора, които са сами или се чувстват самотни, или са в обтегнати отношения с своя партньор, няма да бъдат вече самотни. В работен план означава успешни сделки, намиране на нова работа, повишения. И тези връзки, които са замръзнали или са в период на пауза или на кризис, дори тези, които са скарани в момента и не разговарят, ще се сдобрат. Мъжът ще намери начин да се сдобри с тях и ще се приключи с самотата. Тези, които си търсят партньор, ще намерят ярка и интересна личност, която е свободна и иска да има сериозни отношения. Нова сериозна връзка предстои и щастие в любовта. Тези, които са семейни и временно са имали кризис, всичко ще се нареди. И тези, които, аз го казах, са били в проблемно партньорство. Какви още хубави неща предстоят според висшите сили за награда за трудния период, през който минахме? В личен план за тези, които са самотни и искат да срещнат подходящ човек, ще има не един, а двама. И самите те до сега са били слепи, не са виждали хората, които ги харесват. Тук има подобряване на самочувствието, повишаване на самооценката, нови запознанства и избор между няколко нови партньора и изцеляване от самота. А за тези, които са скарани със своя партньор и в момента са разделени с него или са в пауза или в обтегнати отношения, може да се проиграе така, че да срещнат още един мъж, който да иска да имат взаимоотношения с тях и техният партньор в момента е пасивен, не са в много добри отношения с него. Получило се е така, че жената прекалено много се е раздавала за мъжа и той решил, че е папа римски и го е преситила с любов
и е станал сляп за нея. И конкуренцията ще бъде много добър вариант за изцеляване на съответната ситуация. Тези, които са в обтегнати отношения с партньора и го чакат да вземе някакви решения да стане по-активен и нямат намерение да го сменят, се получава така, че той ще се трансформира, тъй като са в период на трансформация и съответно предстои нов етап. Той ще прогледне, ще види за какво става въпрос и ще има положителна развръзка като трансформация на самата ситуация. В работен план предстои задвижване на делата и работа в много хубава работа. Тези, които в момента работят и са притеснени за работата си, въобще да не се притесняват, тъй като нещата ще се развият в благоприятен план и има тук период, който в момента е несигурен, но никой не е застрашен от уволнение, съкращаване или оставане без пари. Тези, които са без работа, им предстои да си намерят нова работа, която ще бъде такава, която ще им харесва и ще ходят на нея с удоволствие и не като на работа, а просто все едно като хоби ще бъде тази работа. Тези, които имат собствен бизнес и са притеснени от създалата се в момента ситуация или са в кризис, да не се притесняват за нищо, защото не само ще се стабилизират и нещата ще върват на добре, а ще има и зарастване. Тези, които искат да започнат бизнес в момента, периода и се страхуват и не са сигурни, се проиграва съобщението така, че ще намерят подходящите хора, подходящите възможности, ще има и подходящите клиенти и ще имат успешен бизнес. Нещата са в проект. Тук, доколкото виждам, има хора, които от много време се стараят и се опитват да направят нещо, но не им се е получавало нищо. Сега ще се получи. Неочаквано дори за вас. Тези, които си търсят работа, ще си намерят много хубава работа, ако съм забравила да кажа. Здравословно се очаква подобряване на настроение, подобряване на енергия. Здравословното състояние също ще се увеличи притока на енергия, ще забележите, че сте по-весели, ще забележите, че имате повече енергия за работа и за забавления и за срещи с приятели и вашето положително настроение и позитивна нагласа е много по-стабилна от преди. Какво ви пречи да сте щастливи? Страхове, които започват сега да се изчистват. Някои ще имат и чувство за вина, тъй като доколкото виждам, ако мъж гледа тази комбинация, мъжът е бил сляп за жената, която го обича. Жената, която го обича, е правила всичко за него, ценила го е, даже прекалено много го е превъзнесла и съответно мъжа сега е прогледнал, най-вероятно се е получило така, че или са предраздяла, или тотално е загубил самата жена и в момента се чувства виновен и не знае как да отиде, тъй като да се върне през жената. Понеже наистина е изпаднал в много глупава ситуация. За тези мъже, които гледат и си търсят нова партньорка, им предстои подобно запознанство. Ще имате среща, в която ще бъдете привлечени от дама и ще бъдете рицар на чашите, рицара на любовта, но вижте сили ви казват да бъдете и рицаре на жезлите, т.е. този, който не само обича и говори, а и действа. Да не се страхувате, тъй като в миналото много са пострадали, имат страх от нови отношения. Новите отношения ще бъдат много хармонични, с дългосрочен аспект и съответно това ще бъде изцеление. Няма да повторите старите грешки. Така че мъже смело. А тези, които са осъзнали, че са били сляпи, че не са били прави,
няма смисъл да ходите при жена, да се страхувате и да се издържате, тъй като не е слабост да си признаеш грешката и да си прибориш за своето щастие, дори това е признак на сила. Вие много искате да отидете при тази жена, но ви е страх. Отидете. Страх ви е, че няма да ви приеме и не сте и нужна. Обаче истината е такава, че още сте нужни, още имате време и съответно самата жена смята, че вие не обичате и не сте и нужни. Затова тя не е активна. И съответно да ви кажа, мъже, следното, къде сте видяли яйцеклетка да тича след сперматозоид. Нали? А ако сте жена, това, което ви пречи да сте щастливи, е, че имате много страхове, много разочарования и седите и сте прехвърлили очакването си за щастие върху мъжа. Няма как друг човек да ви направи щастливи. Ние сме отговорни да бъдем щастливи сами пред себе си, но този, който го чакате, ще дойде и ще прояви с доста голяма настъпателност и настървеност това, което очаквате. И ако го е било страх да поеме отговорност за вас и бил в пауза и дълго време не ви се обаждал, неочаквано ще се появи и ще бъде помадрял. Резонира, ето тук, доколкото виждам, повечето жени не са толкова притеснени финансово и за работа, а емоционално. Какво ще ви кажат висшите сили? Скоро ще бъдете доволни. И в любов, и в финанси, и във всички. Всички сили, ваши защитници, хранители, учители са готови да работят за вас, така че вие да бъдете щастливи. Имате много силна защита, получавате още сега. За тези, които за първи път гледат това видео и не са правили никой от моите безплатни чистки, сега в момента получават защита и живота започва да им се преобръща и да се изчиства. А тези, които го гледат, вижте си ли казват: ти вече не си сам, ние те пазим и ти ще бъдеш доволен. Повече нищо лошо не може да ти се случи. Защото ние те обичаме, ние сме с теб и сме тук да сбъднем твоите мечти и твоите желания. До сега си бил като в отпуска. Седял си на дивана, нищо не се е случвало, много са изживели депресии, били са се разпуснали, били са загубили вярата в живота и в доброто, и в собствения си успех. Но това вече е минало. Мъжете, които не знаят дали партньорката им е нужна и са били такива пасивни, или са загубили, или са на път да я загубят с такова отстранено и странно поведение, при някой може да е било грубо, или когато са се разделили, а те дълго време не са направили нищо, ще осъзнаят, имат шанса да възстановят тази връзка. Тези мъже, които са били разочаровани от отношения, в които са пострадали, ще имат шанса да обичат и да бъдат обичани и ще им се върне вярата в любовта. А при жените, този, който е бил пасивен, ще се размърда. И ви очаква, за тези, които си търсят нов партньор, ще намерите човек, който ще си подари сърцето. Любов. За тези, които са в търсене на партньори, дълго време не са намирали, вашето чакане свърши, очаква ви нова любов с нов партньор. Тези, които са скарани с партньора си, те ги очаква възстановяване на отношенията, тъй като мързела ще се размърда и ще вземе крайното решение. Тези, които са в семейство и са им били обтегнати отношенията, то е било защото един от партньора нещо не е бил психологически много добре и
Съответно, сега се появява нов меден месец, нов етап, ще има повече приятни емоции, ще намерите път един към друг и ще бъдете приятели и при всички се пада сериозни отношения и щастие в любовта. Това е от мен, това беше писмото от висшите сили до вас. Пожелавам ви още много щастие и още нещо искат да добавят за любовта, тъй като с финансите всичко ще е наред. Най-големия проблем и драма тук е в любовта. Какво още предстои? Предстои свобода. Това е освобождаване от страданията и от емоционалната привързаност на хората, тази нездравословната, когато не можете един без друг и се обсебвате и воювате за внимание и се наранявате един друг. Тези, които са се чувствали отхвърлени, партньора ще отвори отново сърцето си за тях, ще бъде по-активен, ще отделя повече внимание, ще има по-голямо желание за срещи, ще има преданост и вярност, ще се усетите обичани, ще бъдете изцелени от всички любовни травми, които сте получили и ви очаква меден месец. За всички ви очаква меден месец. И за тези, които ще си намерят подходящ партньор, за тези, които искат да се сдобрят, и за тези, в които са в неразбирателство. Тези, които са в любовен триъгълник, ще излязат от любовния триъгълник, като при повечето ще се проиграе така, че ще срещнат нов мъж. И стария ще се активира, но тук ще има избор. Вие, момичета, знаете кой да изберете, ще имате шанс и нови запознанства. Преценете си сами, аз съответни съвети не давам. И също така ще ви обявя, че планирам да направя няколко лекции, с които да дам малко знания относно грешките, които допускаме в любовта, какво представляваме ние като структури и мисля, че ще ви бъде интересно. Очаквам вашите отзиви. Пожелавам ви всичко да ви се случи, което ви предсказах. То няма как да не се случи. Това е писмо от висшите сили. Аз само го донесох. Аз съм вестоносец. Очаквам хубави новини, да ми се похвалите, да споделите радостта и до нови срещи. Чао, чао!